на протест. Ние сме тук всяка вечер. Всъщност, ние майките от системата ни убива сме от 1 март на този площад с палатки и не можаха да ни приберат. Нашия протест е, така е, така е записан и в общината. До оставката на Борисов. И нямаме право да се откажем. И ще бъдем тук всеки ден и той го знае и че няма да се откажеме. Това ще е последното нещо, което ще направиме. Ще ви искаме оставката и ще се махнете в следващия момент. Няма дълго да ви бавиме. Разбирате ли, че това няма да продължава? Колкото и полиция да струпвате тук, колкото и да ни респектирате, не ни е страх и ще бъдем тук. И няма да се срамуваме от това, че нищо не сме направили. Ще го направим. Така трябва, така сме се родили с това разбиране. И родината е една, България и всички затова трябва да бъдат тук на този площад. Браво! Ако някой не е разбрал, в цялата тази грижа, която в момента се оказва на българското население, няма нито една добра мисъл протекла в тази посока. Хората са оставени на самотек и да се самоспасяват. Тези, които са потърсили лекарска помощ, може да имат късмета да стигнат до стълбите на болницата и там да умрат, защото няма кой да им обърне вниманието. Съсипаха здравеопазването, съсипаха образованието, съсипаха всичко, до което се докоснаха. Ние се борим от години с законите. Там, където сме пипнали, навсякъде е гнило. Разбирате ли, че си правят закони, които оправдават тяхните престъпления? До един са логистки. Ние успяхме един закон да прокараме и го съсипаха. Вчера беше обнародван в Държавен вестник. И всичко е ясно. Те не мислят за народа. И няма как да си тръгнем от тук. И ще седим, и ще ги мразим, и ще ги плюем, и ще ги замерваме. С бокуците ще изхвърляме бокуците пред техните порти. Няма да му стигне целият бензин на света да обикаля щипката си. Само и само да не се върне тук. Оставка, изроди! Оставка! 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 Защото сме прецакани във всеки един момент. Всеки ден ние седиме тука и знаеме какви закони куват. Всеки ден ни прецакват. Нищо добро не ни вещае. Всеки бутон натиснат за е прецакване и убийство на българския народ. Това го разберете.
всяко престъпление, което се е появило по някаква схема. Те си измислят закони, с които го узаконяват и после не могат да бъдат преследвани. Убийци! Това са убийци! Лъжливи, крадливи убийци! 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 Те се правят, че не ни виждат! Те се правят, че нас ни няма! Те се правят, че ние сме глас пустиня! Да им покажем, че не са прави! Да им покажем, че сме тук! Да им покажем, че ги мразим! Да им покажем, че сме по-силни от тях! Оставка! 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 Ми е трудно да взема думата след тези прекрасни майки и няма да бъда лицемерен като уния хора зад океана, които падат на колене. Аз само ще сведа дълбок поклон пред нашите майки и пред нашите деца, едно от което говори преди малко. На този протест все пак ние сме... Бяхме поканени от майките и от организаторите на протеста, за да участваме в поредното велико българско народно въстание. Затова аз дойдох в съзвучие с поканата с портрета на Георги Бенковски. Роден като Гаврил Хлътев и искам само да ви напомня неговите думи след погрома на априлското въстание. Нека да си спомним какво каза той. Какво успяхме да направим в априли 1876 година, когато също не успяхме да освободим държавата си. Какво направихме ние, ни учат записките на българските въстания. Ние забихме нашият ръждив нож в сърцето на келевия турски султан и в сърцето на тиранията, която гнетеше тогава българския народ. Ние трябва да повторим и да направим същото. Да повторим думите на Левски, на Бенковски и да ги преосмислим с думите на нашите, както властта ги нарича, кресливи майки, а ние знаем колко тежки са думите и проклятието на една майка, която се бори за съдбата нерадостна на своето дете. Аз се прекланям пред тях и им целувам ръка и нека всички да ги аплодираме, защото те ни събират вече повече от 2 години на този площад. Оставка на всички изроди, които турмозят българския народ. Амин! Проклятие и анатема! 2 години ние не сме мръднали от този площад. 2 години и ако на тея горе не им е ясно, че няма да мръднем, и ако на тия горе не им е ясно, че ставаме все повече, още по-зле за тях, ние ще ставаме все повече. Независимо от това дали е студено, независимо от това дали ни е страх, независимо от това колко жандармерия ще изсипат срещу нас, независимо от това с какво ще ни плашат, ние ще ставаме повече! Чуваш ли, Борисов? Тук ще бъдем и ще ти слагаме всеки един!
разбират. Искате ли да им покажеме и да видим дали не разбират? Я да им спретнем един кордон точно пред надписа Министерски съвет. Да се събереме там. Да видим дали не ни чуват. Защото само със свикане с лозунги няма да стане. Призовавам ви всички да се съберем там, където пише Министерски съвет. И да им покажеме, да им викнеме дружно. Белким ни чуят. Оставка! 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 Призовавам всички да се съберат пред Министерския съвет. Всички, защото сме дошли точно от този Министерски съвет да искаме оставка. Не на някой друг. Как момента те са тези, които трябва да се изтеснат и да се махнат. Оставка!
още не е Facebook. Ако ще потегнем на някъде.
Шапката ти е атракция. Но искам нещо важно. Шапката е върха. Ние тук, голяма част от тези хора, които в момента са тук, присъстват на мероприятия, антиправителствени, организирани от различни други структури, включително от политически партии, от граждански организации, от правосъдие за всеки. Ние ходиме на всички антиправителствени мероприятия. Не трябва да се делим. Призовавам на всяка декадето има нещо, което е свързано. Подпомагащо тази власт да го подкрепяме, защото само заедно можем да ги победим. Затова трябва да бъдем обединени. Говорим заедно, да не се делим на този или онзи, на политически пристрастни или безпристрастни. Ще на това ще подкрепяме мероприятия и на Промосене за всеки, и на Борец, и на политически партии, няма да им назоваваме имената, но ние ходиме, идвайте и вие, за да ставаме все повече и повече. Не се делете, призовавам ви, докато тези не ги извитаме, да бъдем заедно, да бъдем сила, да бъдем юмрук, а не разпръскати пръсти. Само тогава ще ги нокаутираме. До тук постигнахме няколко нокдауна, но ние търсиме нокаута. Оставка мутри! Времето е много хубаво, тук е прекрасно, идвайте всички! Станете от диваните, тук е много приятно! Тук е здравословно, няма коронавирус, няма тем подобни глупости! Заповядайте на площад независимост! И най-вече да се преборим действително за оставка на гражданите. Имаме тук Смело!